Дарко Стојанов и Марко Назев, ученици, 8 клас в Боселеградското основно училище Георги Димитров, се представиха добре на републиканското състезание по шахмат за ученици от основните училища, което в събота на 13 май се проведе в основното училище Драган Лукич в Белград. Те се наредиха в средата на класирането. Дарко завоюва 3 точки, а Марко 2,5 точки. Това е изключителен успех за поселеградските ученици, като се има предвид, че в състезанието са участвали по трима първокласирани шахматисти от всички 29 окръга в Сърбия. Организатор бе Министерството на просветата, науката и технологическото развитие със съдействието на Шахматния съюз на Сърбия, а турнирът се проведе по швейцарски. Тъй като всеки участник изигра по 7 мача, участието си в републиканското първенство нашите момчета осъществиха след като завоюваха второ и трето място на окръжното състезание във Враня, което се проведе през март тази година. На престижното състезание Дарко и Марко бяха придружени от Силвана Рангелова, училищен психолог и ръководител на шахматната секция, която изрази надежда добрите резултати на нашите момчета да представляват стимул за другите ученици по-активно да упражняват шахмат и да осъществяват успехи на големи състезания. Източник Глас Прес.